И вашия коментар, че парламентарната комисия за вътрешна сигурност не прие законопроекта. Първо, ако забелязвате, в последните месец-два има едно много положително развитие в работата на МВР, ДАНС, прокурорите. Сега, ако не ме лъжа паметта, 1,5, гледат един прик вчера заедно с ДЕА, правиха много добри операции, задържаха и давайки хората, давайки парите и тези, които носят кокаина на няколко места, една прекрасна операция. И още ред други, по телефонните измами, защото са във вашия регион, били тук, когато се делат, да. Петрич, ще го чуете 1,5, сиреч хората се стараят много и ще работят много по-добре. Не само, имам предвид, да, и не само това, което правят във фонд за неделя, не само по други дружества, които се надявам следващите седмици, защото работят много активно. Така че, колкото по-голяма е съпротивата на криминалния контингент, толкова по-усъдно ще работи МВР срещу тях. И резултатите са видни. Що се касае за вчерашното заседание на комисията, имаме два проблема. Първият е, че явно в България всички обичат да говорят за реформи, но никой не иска да прави реформи. И всички, които са в тази сфера, им си иска нещата да останат по старо. Вторият проблем е, че нашите партньори в управление, реформаторския блок, са били против. Отделно, тези, които ни подкрепят, АБВ и патриотите, на практика са били против, защото се въздържали. И остана само ГЕРБ в парламента да подкрепя реформата. Така че отново се връща. Реформата е сложно нещо. Винаги има съпротива, когато трябва да се реформира нещо. На думи е лесна, на дела е трудна. Разбира се, ние ще продължим в тази посока. И аз ще намеря време.